Готови ли сте? Проба. Другарки и другари, дами и господа, скъпи приятели, имам честта да открия срещата с президента на партията на европейските социалисти и кандидат за евродепутат Сергей Станишев. Скъпи приятели, за нас е силен знак, че тази среща се провежда точно във Видин. Някога един от най-проспериращите райони в България, а днес носи славата на най-бързо обезлюдяващият регион в Европа. Днес носи тежки икономически и социални проблеми. Надяваме се и силно вярваме, че като бъдеш депутат от Европейският парламент, Сергей Станишев ще работи енергично и отговорно за преодоляването на изостаналостта на нашия регион. Защото искаме надежда за съживяването на най-бедния район в Европа. Искаме да живеем като достойни граждани на Европа. Искаме справедливост сега. Сега искам да поканя Димитър Велков, областен и общински председател на БСП Видин. Здравейте! Радвам се, че виждам така многобройна аудитория. Днеска ще бъде предизвикателство да говоря пред вас, защото с нас тук са и Михаил Миков и Сергей Станишев, двама от председателите на Българска социалистическа партия, което е огромна чест за Видинската общинска и областна организация. Двама председатели на едно място, днес, тук, с вас. Сред нас е и народният представител Цветан Топчиев. Общински съветници, председатели на общински структури на партията, партийни секретари, председатели и така. Всички вие минахте през така наречения строеж на площада във Видин, който всъщност не е никакъв строеж, а си е чисто унищожение на стария хубав мраморен площад. Нали минахте? Хареса ли ви това, което видяхте отпред? И на нас не ни харесва. Точно поради този факт и преди, може би, повече от 3 години с групата общински съветници направихме подписка против унищожаването и против грабежа. Грабежа на над 11 милиона лева, които потънаха в този площаден цикъл. Площаден цикъл, който виждате на какво прилича в момента. Вадят качествения камък, качествения мрамор и поставят нещо, което кой знае какво е. Китайско. Събрахме над 4000 подписа, защото смятахме, че тези пари, които бяха подсигурени от нескромно да звучи, от председател на Народното събрание по това време Михаил Миков, бяха подсигурени за селата, за крайните квартали, а се похарчиха за площад. И това го направиха ГЕРБ. И ние затова събрахме подписите. За да се пренасочат парите на друго място. Резултата е това, което виждате. Има и много други неща, за които може да се говори. За затворените детски градини, за затворените училища на територията на община Видин, за липсата на път Е-79. Знаете, че докато трябваше изграждането на Дунав мост, чиято първа копка положи Сергей Станишев, трябваше да се изгради Е-79. Това не се случи. Свидетели сме на ежедневни катастрофи. Ежедневни, за съжаление, смъртни случаи. И това го направиха ГЕРБ. И още много други неща. Сами виждате за
по какъв начин се управлява града и областта. Над 12-13 изнесени институции вече от територията на област Видин. Казвам ви ги всички тези неща, за да се припомним, понеже като че ли забравяме какво се случва. Трябва да си припомним, че правителството на Сергей Станишев увеличи пенсиите, направи много, над 200 милиона инвестирани в Видин, Видинска област, по това време. Правителството на Орешарски за всяка община бяха отпуснати средства, за да може общините да се развиват, да има живот в тях. Но дойде ГЕРБ и всичко това приключи. Аз не виждам последните десетина години от тяхното управление нещо да се е случило тук за Видин, за вас, за нас. Ако бъркам, може да ме поправите, но мисля, че освен негативни тенденции, друго няма. И демографски, и всякакви. Така че ние сме показали като социалисти, че можем да управляваме България, а и не само, много по-добре от ГЕРБ. И го правим за хората. За вас. И смятам, че е крайно време да сложим точка на ГЕРБ. А тази точка може да се сложи само и единствено през спечелване на изборите на 26-ти. С номер 18. По този начин може да стане. И след това вече може да говорим за евентуални предсрочни избори, за местни избори и така нататък. Затова ви моля да се мобилизираме. Говорете с вашите близки, приятели, роднини. Нека да излязат. Да излязат, за да сложим край. Благодаря ви. Скъпи другарки и другари, искам да поканя при нас горе на сцената Михаил Миков, член на Националния съвет на БСП. Модерните процеси. Скъпи приятели, уважаеми другари, особено ми е приятно. Аз съм тук, за да подкрепя листата на БСП с номера 18. Но особено ми е приятно и чест е за мен да подкрепя и 105 от тази листа, това е номера на преференцията, Сергей Станишев. И ще ви кажа няколко основания за това аз да го подкрепям. Сигурно е банално основанието, че той е най-високо издигнатия български политик в момента в Европейския съюз. Председател на партията на европейските социалисти. Но това не е достатъчно основание да го подкрепите. Сергей Станишев има богат политически опит и като председател на партията, и като председател на ПЕС, и вече един мандат като представител в Европейския парламент. Но сигурно и това не е достатъчно основание. Владо, ще пуснеш и тая мултимедия ти. Къде бягаш? Сергей Станишев от всички кандидати за представители в Европейския парламент е човекът, който най-много пъти е бил във Видинска област. Най-много се е срещал с обикновените хора от Видин. Най-много в различни качества е направил за Видин и Видинска област. И Владо, ако пуснеш сега, тук ще се видят и хората от Белоградчик, където днес до обяд той беше. Тук ще се видят хората от Димово, хората от Видин. Тук на тия снимки Сергей е по-млад. Много от вас са по-млади. Много вече сигурно са се омъжили от усмихнатите девойки по снимките, а другаря Стоянов, предполагам, че си получава картата в момента при подмяната на електронното членство, не знам коя година е било това. Всичко това е част от историята
на социалистическата идея тук във Видинска област. Виждате площада и общината. Добре, как съвпадна. Площада и общината, по който крачим, който ще остане в тази снимка, като спомен от мрамора, дебел от 10 см, който се подменя, сега показах на другаря Станишев, с плочи 4-5 см, дай Боже да са по-здрави. Митко говори вече за това. Аз мисля, че тук са младежите от Белоградчик, бяха Ергени и Моми, сега са се задумили, имат деца. Тук другаря Георгиев от Белоградчик, клека му пръст. Но всичко това е част не само от историята. То е част от живи огън на социалистическата идея във Видинска област, с който Сергей е пряко свързан. И това, ако не е основание той да получи най-мощната, най-силната подкрепа, такава каквато винаги Видин е давал за Българската социалистическа партия, аз не виждам какви други основания може да има. Особено ми е приятно днес да сме заедно и особено ми е приятно на 27-ми, когато излязат изборните резултати, ние да сме получили вашата най-силна, най-мощна подкрепа. На вас, на вашите приятели, на вашите роднини. Днес и България, и Европа е на кръстопът. Дали популизма, дали омразата, ще превземат политическия живот до степен, в която институциите, държавите, системите не функционират. Или Европа, България, Видинска област ще избере пътя на лявото. Пътя на разумното, което може да внесе някакъв баланс, това безумно развитие в полза на богатите и унищожаване на бедните. В полза на метрото, за сметка на Е-79. В полза на развитите региони с заплата 1600 лева средна работна заплата или в полза на такива области, в които средната работна заплата е 650 лева. Разговаряхме днес доста с Сергей. Да, това е въпрос на национален приоритет. Но аз съм убеден, че той, бидейки представител в Европейския парламент, ще помни посланието, което му изпращаме. Северозапада, Видинска област, а сигурно има още такива райони в Европа, заслужават също да бъдат част от достойния живот в Европейския съюз. Сергей, на добър път и запомни всички тези обикновени хора, които винаги са давали най-мощната, най-силната подкрепа за БСП. Убеден съм, че и този път ще бъдат с БСП и с теб. Успех! Сега, за мен е голямо удоволствие да поканя другаря Сергей Станишев тук при нас на сцената. Добър ден на всички! Искрено се радвам да бъда с вас и ви благодаря за тази подкрепа. Времето е дъждовно, но въпреки това ние сме тук отново, за да си поговорим преди едни избори, които наистина ще имат значение и за цяла България, и за цяла Европа, и разбира се, за Видин. Между другото, когато Митко Велков каза, че сме на едно место, двама бивши председатели на Националния съвет, важното е, че сме и по едно и също време, и че сме заедно. Защото с Мишо Миков сме стари другари, бойни, и продължаваме да сме и другари, и приятели. А това е много ценно в човешкия живот. Както и е ценно нашето взаимно отношение, защото сме част от едно семейство. БСП е едно голямо семейство от хора, най-различни, различни поколения, различни професии, различни в много където живеят, но в крайна сметка ни сплотява и държи заедно едно нещо. Това са нашите ценности. Че ние искаме живота в нашата страна да бъде справедлив и да дава шанс на всеки. Всеки българин да има право на добро образование,
грижа като дете в детската градина, след това в училище, да излезне оттам с възможност да се реализира в живота и да си намери работа, тази работа да бъде достойно заплатена и старините, след като се труди десетилетия, да бъдат осигурени, да може човека да си спомня за живота и да се радва на внуците в една нормална среда. Аз знам, че европейските избори са най-непопулярните, особено сред нашите хора. Но изобщо за българите. Защото когато избираш кмет на село, населено място, община, когато избираш парламент, разбираш какво искаш и какво да очакваш. А Европейския съюз понякога е твърде далечен от нас и хората казват, айде тези избори ще ги пропуснем. Но тези европейски избори имат две ключови измерения. Първото е национално. Защото нали всички разбираме, че от това какво ще се случи на 26 май, зависи как ще потръгнат процесите в България. И всеки българин трябва да си зададе един въпрос и да отговори на него. Доволен ли съм от начина по който живея и от управлението? Убеден съм, че мнозинството хора в България не са доволни и искат промяна. И ако искат промяна, е много важно да не пропуснат тази възможност. Да не се минат. Защото един шамар за ГЕРБ, една победа на БСП на европейските избори ще даде възможност за съвсем нови процеси. И пътя към предсрочни избори ще бъде отворен и тези избори ще окажат много голямо влияние върху местните избори. А местните избори касаят вече всеки един от нас, нали? Защото Видин и Видинска област винаги са били леви. Винаги БСП е побеждавало убедително тук. Сигурен съм, че и този път ще бъде така на 26 май. Нали? Защото е съвсем естествено хората в страната, които живеят най-тежко, да търсят силна социална държава и държава, която се стреми да помогне на регионите, особено на тези региони, които са онеправдани. И това винаги е правила социалистическата партия, когато сме имали шанс и възможност. Не знам дали сте гледали, преди няколко дни имах дебати по BTV с господин Ковачев от ГЕРБ. Там пролича много ясно какъв е сблъсъкът между лявото и дясното в България и в Европа. Те ни обясняват, че нещата били наред. Нямало големи бюджетни дефицити, има излишъци, те се раздават, впрочем раздават се произволно на свои общини, свои кметове и свои хора. Обяснява ни, че имало икономически растеж, имало ниска безработица. Ама защо е ниската безработица? Защото ги няма хората. Хората заминаха по няколкото големи града и директно в чужбина. И обясняват, че доходите няма как бързо да нараснат. Винаги има как, ако имаш желание. И да, те не могат с магическа пръчка изведнъж нашите доходи да скочат на нивата на най-високите в Европейския съюз. Но трябва да има движение. Този застой, тази стагнация води до мизерия. Затова казвам, че голямата национална задача в момента е да има политика за ускорено догонване на нивата на доходите в България. Това е ключа към успеха на страната ни. И това не е просто социална политика. Това е икономическа политика за България. Защото няма ли достойни доходи, хората заминават. Когато заминават хората, губим най-ценния капитал на страната ни. Трудовия потенциал на българите. Когато работят и живеят в чужбина, дали в Гърция, дали в Англия, дали в Германия,
ражда децата си там. И ние сме обречени на изчезване като нация. Това е ключа наистина да се променят нещата. И аз съм убеден, че както винаги, така и ако БСП управлява сега, ще има ясна политика, която да даде шанс на хората да дишат по-свободно, да имат по-достойни доходи и по този начин да градят своето бъдеще и да градят бъдещето на нашата държава. И ще ви разкажа, наскоро ми припомниха един случай за една среща на господин Цветанов с хора в някакъв град, където една пенсионерка казва, кога ще ни увеличите пенсиите? И той казва, как, нали увеличихме? С няколко процента. Тя каза, да, с 4 лева е увеличена моята пенсия. И това ми е като подигравка. И му казала, вие знаете ли как се нарича моята пералня? Откъде да знам как се нарича пералня, каква сте купили? Тя каза, тя се нарича Станишев. Вика, що Станишев? Тази жена му напомнила как 2008 година беше отпусната една коледна надбавка, ама не селективна, на всички пенсионери по 150 лева. И тя казала, с дядото се събрахме и с тези 300 лева си купихме пералните. Затова се нарича Станишев. Казвам го не за да се хваля. Това е работа на социалистическото правителство. Защото сигурно тази коледна надбавка, както и предишните, както и увеличението на пенсиите като цяло, не е променило изведнъж цялостно живота им. Но тези хора са се почувствали не забравени от държавата. Почувствали са уважението към техния труд, към тяхното достоинство. И това със сигурност поне мъничко им е вдъхнало вяра и надежда за по-добър живот. И винаги има избор в политиката. Дали да похарчиш тези пари, а те бяха около 340 милиона лева, с едно решение и те не могат да бъдат откраднати от никой, защото се дават по ведомост на пенсионерите и няма 10%, няма 20%, или да ги похарчиш за някой хиперскъп инфраструктурен проект. Правете разликата и кажете на хората, че социалистите са тези, които могат да променят днешната реалност в България. И Мишо постави много основателно въпроса за положението в Северо-Западна България. Сега чуваме, че господин Борисов обяснява, че магистрала Хемус била грижа за Северо-Западна България. Имате ли тук някой учител по география? Да му го пратим, за да обясни на къде върви Хемус и за чии райони е важно. Но за вашия регион е важен пътя Е-79. Защото Видин мост, който ние започнахме и после го открихме, е само един елемент от трансевропейски коридор, който минава точно по този вертикала между Западна Европа, през Унгария, Румъния, Видин, София, гръцката граница, Солун, Атина. И той трябва да бъде направен. Това е национален приоритет, което ще съживи, разбира се, и икономиката на всички региони, които са в Северо-Западния район. И искам да кажа още нещо. Казват, Европа да реши това, Европа да реши това. Това е също измиване на ръцете. Трябва да има национална регионална политика. Аз знам колко голяма е болката и във Видин, и в Монтана, и във Враца за западането на този регион. Но мога да ви кажа, че в цяла България върви този процес на западане. С изключение на няколкото града. Бях и в Добрич, бях и в Шумен, бях и в Русе последната седмица. Навсякъде са тръгнали надолу. Тенденцията е обща. И ние вървим към една страна обезлюдена, без икономически перспективи, с концентрация на населението в тези няколко града и пълно опустошаване на останала България. Само европейските пари няма да са достатъчни. Трябва да има регионална политика с инвестиции от българската държава, което сме правили винаги ние, социалистите. И бяха споменати тези 200 милиона лева,
които бяха инвестирани от нашето правителство в Видинския регион. И същата беше политиката към другите по-изостанали региони. Така ще бъде отново, ако ни дадете подкрепа на европейските избори, а след това и на националните избори. На БСП. Обаче и втори аспект, за който искам да ви кажа, това е европейския. Защото дори да имаме властта в България, ако не постигнем социалната промяна в Европа, чрез отстраняване на ЕНП от ръководство на Европейската комисия, ще пречат на тази социална промяна, за да помогнат на своите партньори от ГЕРБ. Ние можем да постигнем дълбока социална лява промяна в интерес на хората тук, ако имаме партньори, съюзници и сила на нашето семейство на европейско ниво. За да има хора, които ни чуват, които ни разбират, които ни уважават и които ще ни подкрепят. А това са европейските социалисти. И ние трябва да дадем нашата подкрепа сега, чрез изпращането на по-голям брой представители в Европейския парламент от БСП, за да имаме европейската сила и да постигнем след 25 години монопол на ЕНП, на европейската десница върху комисията, да имаме социал-демократ начело, което ще се отрази върху общата политика. И искам да знаете, че битката, която водим тук, е същата, която се води и на европейско ниво. Тя е за социална Европа. Европа, в която политиката на доходите, на социална защита е изведена като приоритет и се реализира на практика, не на приказки. Затова имаме и младежкия план за младите хора да видят, че Европа се грижи за тях и дава шанс за добро образование, за стартиране на работа чрез младежката гаранция, за достъп на децата до детски градини и нормално хранене там, за Еразъм Плюс, която е програма за ученически, студентски обмен, да бъде разширена не два, три пъти като финансиране и повече млади хора да могат да получат друга квалификация, нова, да бъдат в други учебни заведения и чрез младежки чек. Но не само това. Минималното заплащане в Европа е толкова неравномерно. Трябва да се върви към сближаване чрез обща европейска политика и общи критерии. Да, ние трябва да бъдем почтени. Няма за един ден да стане това. Но залагането на обща политика европейска и изискване към всички страни за политика на увеличаване на доходите, особено на минималните, ще даде ефект в България. Тук. И то достатъчно осезаем и видим в скоро време. И когато се съмняват, много хора са обезверени. Много хора не вярват вече на никой. Сочете им фактите. Фактите от нашето управление. Защото те са най-красноречиви. 100% увеличаване на минималната пенсия, 100% увеличаване на минималната заплата, 85% ръст на средната пенсия и средната заплата. Никой не може да каже, че не е така. И наред с това, инвестиции и преки чуждестранни и от държавата в инфраструктурата. И наред с това, добро управление на бюджета. Няма да е лесно. Ние сме социалисти и сме почтени. Ние не сме като тези, които обещаваха 1000 лева минимална пенсия и не направиха нищо. Но стъпка по стъпка това може да се превърне в реалност. И първата стъпка трябва да направим на 26 май. Не дейте да проспивате тези избори, защото после може да съжалявате. Всеки за себе си. За себе си, за своя живот, за пропусната възможност. Нашите опоненти от ГЕРБ на това разчитат. Те разчитат, че заради празниците, заради обезверяването, много хора няма да излезнат на тези избори. И тогава техният организиран вод, тяхната пирамида, която са изградили за 10 години, от хора пряко свързани и заинтересовани с тяхното пребиваване на власт, може да натежи. Това е риск. Не само за БСП. Аз бих казал, това е риск и за България.
в наши ръце това да се случи. Разбира се, аз оценявам и благодаря тази подкрепа, която имах от вас в процеса на номинации за представител в Европейския парламент. Благодаря ви от сърце, защото някои искаха да покажат, че партията не ме желая. Не се получи. Ще съм благодарен, ако ме подкрепите и преференциално в тази кампания, в гласуването. Мишо каза номера на моята преференция. Защото всеки човек живее, освен всичко останало, и за името си. И това е важно за мен, да знам, че това, което правя, по някакъв начин е полезно за вас и да чуя вашия глас по този начин. А иначе, скъпи приятели, може да разчитате на мен, както и досега. Аз винаги съм идвал тук с открито сърце, с много добро отношение към хората в региона, защото е прекрасен регион с голям потенциал, с трудолюбиви хора. И да ви кажа честно, всеки следващ път, като идвам, идвам с по-голяма болка, или по-скоро си тръгвам с по-голяма болка. Защото виждам, че този потенциал не се развива. Че хората са по-отчаяни, по-изморени. Но на финала ще ви кажа нещо, което надявам се да ви зареди. Нашата идеология на социалистите е оптимистична. Никога не ни е било лесно. Не е било лесно на нашите прадеди, които са създавали първите социалистически организации. Казвали са, тези са мечтатели, утописти. Не е било лесно на участниците в борба за права на работниците за 8 часов трудов ден, за социална защита, за синдикати. Мачкали са ги, газили са ги, били са ги, затваряли са ги. Не е било лесно на участниците в антифашистката съпротива. Най-трудно им е било на тях. Не е било лесно и на тези хора, които са градили с десетилетия модерна България, България, която беше икономически просперираща, хората бяха спокойни и сигурни за своя ден, но са имали оптимизъм. Не ни беше лесно през всички тези години битки с десницата, някои от които сме печелили, други сме губили. И като сме губили, като правило, за съжаление, губеше и България. Защото точно когато десницата беше на власт, 90-те години, разрушиха и селското стопанство, после приватизацията и заводите на безценица, после и много други бели, но винаги сме се изправили. Защото нашата идея е оптимистична, защото българският народ винаги е оцелявал и защото БСП е част, неразривна част от живота на българския народ, на нашето отечество и няма да пожалим сили да работим за това България да се възроди отново. Благодаря ви, на добър час и на 26-ти да си извоюваме победата! Победа! Победа! Това вече ми харесва. Сега искам да погледнете към мултимедията, на която ще видите едно кратко видео, в което левите премиери от Европа дават своята подкрепа за Сергей Станишев. Имаме ли готовност за видеото или да минаваме към въпросите? Сега имате възможността докато намерим видеото в рамките на 5-10 минути да зададем въпросите си към бъдещия евродепутат Сергей Станишев. Имаме подвижен микрофон.
Желая ли някой да вземе думата за въпроси? Да. На Запад, което отчитаме по 4-5 милиарда годишно правителството, никъде ги няма. Бойко Борисов, конфискувани вещи от битниците, 3-4 милиарда, никъде ги няма крадеца. Еми господа, управници в момента, разпределете тия милиарди по населението, по безработицата, по пенсионерите, в здравеопазване, в образование. Българина се почиства горе, щастлив, с усмивка ще върви. Не може вече, не се търпи. Другари и другарки, трябва всички да сме едини и да вземем всички участие, да се борим за свалянето на това правителство, пагубно правителство за България. Поминалата година, другаря Михо, спаси ме Видинската болница. Също държах микрофона и ревах. Искаше да я приватизират, да продадат. Българина се чувства да отгинеме по Плевен, по Лом и по Монтана на 100 км, търсиме бърза помощ. Еми, на какво прилича това? На нищо. Затова ние вярваме в другаря Сергей Станишев като председател на Европейския съюз ще доведе България и всички региони в страната за по-добро развитие, за по-добър живот и по-стабилност и най-важно да бъдем спокойни. Затова на 26-ти всички да подкрепим бюлетина номер 18. Благодаря ви три пъти БСП! БСП! Победа! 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 Благодаря ви! Благодаря ви, имаше още един желаещ в залата. Само ще ви помоля да сте по-кратки и да задавате конкретен въпрос. Чудесно, микрофона. Но тъй като е като председател на Европейската социалистическа партия и депутат от Европарламента, искам да ми обясните тук пред всички какво значи този план Макрон, дето се противопоставят вашите колеги от Европарламента. Едни го обожават, другите не искат да го видят. И защо се получи това нещо? Затова, защото аз мисля, че тези, които като оня от ВМРО, как се казва, Жамбаски, за мен мисля, че той е лъжец. За мен мисля, че той е лъжец, щом защитава правата на чорбаджията. На времето, когато беше по времето на социализма, нашите тирове имаха терминали по цяла Европа и когато шофьора закъса, отива в терминала и биде посрещнат и в ремонта, и спането, и храната. А тие, кво искат без пари, искат да пътуват по смесеци и да не си виждат семействата. Не става така. Така бих желал да ви обясните същността. Добре, на, други въпроси? На този план. Други въпроси има ли? Аз искам да кажа само две думи. Много съм щастлив днес, защото господин Станишев отново показа, че има слабост към нас, към видинчани,
към родния край на неговия добър приятел Михаил Миков. Аз не откривам топлата вода. Това е истината. Другаря Миков е работил с него и в партията, и в парламента, въобще в групата. Искам, извинявам се много, на ти ще говоря. Ти си роден лидер. Най-голямата реклама, хората трябва да осъзнаят, на Сергей Станишев е направи ББ. Не може да не го споменеме. Той каза, че е единствения българин, който заема власт на такова високо ниво, така го разбрах аз, е Сергей Станишев. И много бих искал да му задам един въпрос на него, не на теб, другаро Станишев. Защо през всичките тези години той оплюва и омаскарява всеки един политик в България? През тези години единствено за вас не съм чул лоша дума от него и за другаря Миков. Явно е осъзнал, че сте хора в действие. Пожелавам успех и искам едно да не ти излиза от главата. България има нужда от теб. Работи така, както до сега си работил. Единственият премиер, който изкара мандата си в най-трудната ситуация, на масата с царя, с падишаха, но не като техен работник, а като техен ръководител. Бъди жив и здрав! Други въпроси има ли? Или ще дадем думата за отговор на другаря Станишев? Благодаря за въпросите. Ние наистина трябва да сме достатъчно кратки, че трябва да освободим после залата за филхармонията. Не бива да... И трябва да я благодарим за това, че ни предоставиха възможност да бъдем тук и да си говорим. Първо за... Това не е плана Макрон, а пакета Макрон или пакет Мобилност 2 се нарича, който всъщност е пакет от закони, които регулират от тук нататък правилата за товарния транспорт. Там има и добри неща. Не може да се каже, че всичко в него е лошо. В това число неща, касаещи заплащането на труда на шофьорите, условията за труд, условията за почивка. Но проблемът всъщност в този пакет е, че е пакет. Защото в него са вкарани две различни неща, които се блъскат, които се бият. Едното са социалните, за които никой социалист не може да каже, че не бива да се случват. Ние не сме против българските шофьори да получават повече пари, при това пари като заплата, а не по-само като командировачни. Но под щита на социалните права на шофьорите, там се вкарват неща, които са жив протекционизъм и които отсичат достъпа на целия бранш транспортен от България до пазари и не им дават да се конкурират с другите. И ще ви дам един пример, за да разберете съвсем нагледно. Камиона, нали, е техника. Двигател, гуми, метал. Какво има социално в това камиона задължително на 4 седмици да се връща в страната? В това число да се връща празен. Еми, това са разходи. Това натоварва българския бранш. Защото ги карат да се връщат на сила. Защо? Да не конкурират там другите фирми от Западна Европа. Е, това е неприемливо. Аз винаги съм се борил и с самочувствие, и с аргументи, както в интерес на истината и другите български европейски представители, срещу това третиране. И излизахме с сериозни аргументи, търсейки баланс. Проблемът е, че разумният баланс не е намерен. И това, което се случи, наложиха волята си голямите централноевропейски страни, които имат много евродепутати. Ако България има 17, Германия има близо 100. Франция има, може би, 70. Не си спомням точно. И те отказаха да водят диалог. Това не е европейско. Защото ние търсихме разумния баланс. За да върви Европейския съюз напред като цяло, не може която и да е страна да бъде подритвана. Не може нейните аргументи да не се чуват изобщо. И затова и в следващия парламент ще положим всички усилия, ако бъдем избрани,
да го пребалансираме. Социалните добри неща да се запазят, но да не отсичат достъпа на българските фирми и правото им да се конкурират на един общ пазар. За това става дума. За втория въпрос, той беше повече подкрепа и вдъхновение, бих казал. Сега, с господин Борисов ние сме се карали много. Но сме се карали политически, с аргументи. Вярно, че той е нападал и Михаил Миков, и Сергей Станишев. Мисля, че сега съжалява за това, защото, вижте, когато спечели изборите господин Борисов, не знаеше какво точно да прави, според мен. И в общи линии целият първи мандат беше да обясни колко лоша е тройната коалиция. И наскоро пак се наложи да влизам в спор с него, задочен, непряк, припомняйки какви резултати социални, икономически сме постигнали за страната в тези 4 години. Така че споровете няма да изчезнат. Но в крайна сметка не бива да забравяме, че всички политици в България трябва да са малко по-смирени. Защото, когато хората живеят зле, а 42% от българите живеят или под границата на бедността, или в тежки материални лишения, значи политиците не са си свършили добре работата. И аз не снемам отговорност за наши грешки и от нас си. Но разликата е, че БСП, за разлика от много други партии, няма да изчезне. Ние имаме толкова дълбоки корени в историята на България. Цялата съвременна история на страната ни вече почти 130 години по някакъв начин е свързана с БСП. Ние сме част от този процес. И няма да се откажем да продължим да работим за доброто на нашата страна, на нашето отечество, защото искаме всички ние да можем да живеем тук първо и после да потърсим вашето доверие. Затова сме много внимателни с нашите обещания. Защото добре знаем, че на нас никаква измама няма да ни простят. На други прощават, на нас обаче не. Затова ние трябва да си свършим това, което хората очакват и на тези, и на следващите избори. Вече можем да пуснем видеото. Имаме готовност. I'm here with my friend Sergei, and I wish him the best in the campaign for our common future, strong social Europe. I know Sergei for many years, and I know very well his European commitment. I think it's very important to have a person like Sergei, not only leading us as the socialist family in the party, but also president. I want to support Sergei candidate. Това е премиерът на Гърция. Europe, so in every country these elections we have to support progressive forces against the neoliberalism, against the rising of extreme right. On Sunday the 26th of May you have the opportunity to vote for my friend Sergei Stanishev. Somebody stands it for. Това е кандидатът за президент на комисията. Fair European Union. He's done a great job over the last couple of years. Sergei is a very good friend. He's a great president. António Costa, premier na Portugalia. A good example. I think that Sergei Stanishev is one premier of the most convinced Europeans I have ever met. His work within the Socialist Group and the European Parliament is highly commended. And of course, as members of the European Council from the Socialist family, we always have found him to be totally supportive. And I hope that he could stay in the European Parliament and leading our progressive family at European level. Good luck, Sergei. Понеже не се вижда и чува добре,
и е далече този екран. Това е една изненада и подарък за мен от премиерите от нашето семейство. Те ме изненадаха на 9 май, деня на победата и деня на Европата. Имахме среща. Среща в Сибио, преди Европейския съвет, защото преди всеки Европейски съвет на платформата на партията на европейските социалисти се събират нашите премиери, за да обсъдим по дневния ред на този съвет, било то икономически, политически, социален, как да се държат нашите премиери. И в почивките, в паузите, те са записали по едно кратко обращение в моя подкрепа, за което съм им благодарен. За номер 105. Но искам да ви кажа едно нещо и с това може би ще трябва май да приключваме. Когато ви казват, че левицата е мъртва, не го вярвайте. В момента ние имаме 7 министър-председатели в Европейския съюз. Когато ме избраха за първи път за президент на ПЕС, имахме 2. Бяхме стигнали до 10, после загубихме в 2-3 страни, но сега има отново завръщане. Преди месец и половина в Финландия за първи път от 20 години спечелиха социал-демократите. И сега водят преговори и ще сформират правителство начало на социал-демократ. Преди един месец в Испания левицата извоюва историческа победа, като се изправи и води битка срещу и традиционните консерватори, и срещу крайната антиевропейска десница. И Педро Санчес, който видяхте, отново ще бъде премиер на Испания. След няколко седмици, на 5 юни, ще има избори в Дания. И аз съм убеден, че социал-демократите ще спечелят и тях. Така че ние влизаме след 26-ти със силна група премиери. Но трябва да влезем и със силна група депутати в Европейския съюз от България, за да имаме мощта да променим Европейския съюз. Амбицията я има. Дайте ни подкрепа сега, за да имаме сила да променим България, да променим Европа и да живеем в по-благоустроена, по-спокойна, по-сигурна, по-оптимистична държава и хората да си видят бъдещето тук, в България, в Видин. Уважаеми другарки и другари, скъпи гости, нашата среща вече е към своя край. Благодаря ви за присъствието и да не забравяме все пак, че в неделя на 26 май е датата, на която трябва да кажем в каква България искаме да живеем, в каква Европа искаме да живеем. Нека бъдем активни и да гласуваме с номер 18 в бюлетината с преференция 105. Победа! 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 Победа!